каже или не? Там нататък зависи колко са национално отговорни. Защото това, което ние казваме, че страната се нуждае от експертен кабинет, го говорим от сигурно година и половина-две. Оттам нататък, ако не срещнем разбиране в останалите партии, те ще пратят страната на избори. Само да, нали, ако мога да направя наметка, БСП казаха, че няма подкрепят първи-втори мандат. Но също за експертно присъствие. Така че мисля, че има поле за разговори и това е по-добрия вариант. Вие го знаете много добре, отколкото да подкрепяме мандат на ГЕРБ или на ДПС. А защо не с първия или с втория мандат? Няма ли да търсите подкрепа и в третия от ГЕРБ и ДПС? Има разлика как се структурира един експертен кабинет. Доколко би могъл да е експертен и доколко ще е политически зависим. Не останахме много, така, с увереността, че евентуално това би било експертен кабинет. Нали, то е... Вижте как подходиха. Бойко Борисов каза, кабинетът ще е доминиран от ГЕРБ. Нека си, това веднага изключва експертността. Така че ние ще опитаме да направим експертен кабинет и ще направим и ще го продължим. От тази нататък Народното събрание, ако го приеме, приеме. Ако не, праща страната на избор. Те ви предложиха нещо, което вас, на вас не ви хареса. Така ли да разбирате? Точно.